Sad se ispravim, idu da počnem. Slava da bude na imetu Ti, Svemogućni Bože, sabranih smilost imetu za stolistotu, na Tvoj jedinoroden i razljubljen Sin, naš je Gospod i Spasitelj Isus Hristos. Pomilovani, blagosloveni, pogledni na nas pred Hristovata žrtva, očistini od vseke grašne pravde i bezakonije, защото сега ще си спомним за жертвата на Господ Исус Христос, който принесе себе си доброволно в жертва за нашите грехове, за нашите беззакония, за нашите пороци. Господи Исусе, помилвай ни и благослови ни, бъди с нас на това събрание. Имаме нужда от Твоята благодат, ние сме човечи немощни, слаби, съгрешаваме всеки ден. С думи и с мисли, с дела, с поведение, ние Те молиме да ни очистиш, да ни осветиш. С Твоето присъствие вярваме и изповядваме, че на това място Ти присъстваш с Твоя дух. И ние Те молиме да ни пазиш, да ни помагаш, да не съгрешим в самото служение. Молиме Ти, Души Святи, и Ти си животворящ дух, оживотвори ни. И ония, които имат нужда от изцерение и цереги, ние Те молиме, Господи, за тежко болните, които са по болничните легла. Молиме Те и за тези, които се обадиха, за сестра Хавина от Лондон. Ето тя е била тук преди известно време и е получила облегчение, но отново се е върнал този дявол, който е сковал кръста й. И затова Те молим да я развържиш и освободиш. Ти си Бог отблизо и отдалече там, в Лондон, да усети, че ние се молим за нея и Ти я развържиш и освобождаваш. Ако Ти е съгрешила нещо, прости, пораси я с Твоята кръв. Молим Ти за сестра Юлия в Плевен. Господи, помилвай сестра Маргарита, която е в по-тежко състояние. Помилвай я. Смили се за болните деца, молим Ти за Емилия и за Криси, тия две сестри, които са атакувани от противника. Също Те молим и за сестра Розали и нейната Кристина. Помилвай я, Господи, смили се за нея, молим Ти за тия хора, които са в тежко състояние. Благослови ги, помилвай ги, смили се за тях, молим Ти за брат Иван, сестра Мария и техния дом. Молиме Те за сестра Ваня, благослови нея и дома и дъщерите и целият дом и род. Молиме Те за всички ивановци и ордановци, Господи, помилвай ги през тия дни, зарадвай ги, докосни ги, ония, които са болни и цари ги. Бъди с нас, Господи, и с всички Твои люди, благослови подобни събрания тази вечер. Помогни ни, Господи, да ни дай благодат, да пееме с благодат, да хвалим името Ти, да се молиме с благодат, да говорим с благодат, Господи, и да слушаме с благодат. Благодариме Ти, славиме Те, величаваме Ти, Свята Тройца, един Бог в три лица, поклон на святото Ти име. Амин. А мъж или жена беше в Лондон, дед го спомена? Жена. Ами виждам едно светло малко куче лая. Ниско куче. Такова къдрово. Може би срещу нея да има някой фалшив приятел. За сега Хавина. Да. От Хавина. Вода се направи. Фонтан е да пръската. Там точно вода. Кое не? Фонтан. Фонтан. Ето стича вода и на хора на фонтан е едно цвет. Едно цвет. Ами ако е жадна, трябва да пие от Божието Слово, а това куче може да бъде пророк, а може да бъде и приятел. Кучето е, нали знаете, най-добрият приятел на човека, а в еврейски пък е и пазач на стадото, овчарското куче. Така, казвайте да пеем сега. Когато слушам за Христа, днес
Русия и Сърбия, ако не се лъжа, празнуват Рождество Христо. И част от Българската православна църква, така наречените, какви беха старо стилци. Господ да бъде и с тях, и с нас. Божий, припомни, всички подъем Богу.
77, tamo negdje na Golgotu. Thank you.
снега пести, защото е студено. Така, ние продължаваме и стигнахме втората глава от Откровението на Свети Йоан. На ангела на Ефеската църква напиши, и тъй казва оня, който държи седемте звезди в десницата си, който ходи посред седемте златни светилника. Зная делата ти, труда ти и търпението ти, и че не можеш да търпиш лошите. Зная, че си изпитал ония, които наричат себе си апостоли, а не са, и си ги намерил лъжци, че си претърпял и имаш търпение, че за името ми си се трудил и не си се уморил. Но имам малко нещо против тебе, задето оставаш първата си любов. Остави първата си любов. Помни проче откъде си паднал и се покай и върши предишните дела, ако ли не скоро ще ти дойда и ще отместя светилника ти от мястото, ако се не покаеш. Но ти имаш това добро, че мразиш делата на Николаитите, които аз мразя. Който има ухо, нека чуе, що духът говори на църквите. На оногова, който убеждава, ще дам да яде от дървото на живота, що е посред Божия рай. Амин. Така, може да седнете. Господ говори за Ефеската църква. Ние знаем от Деяния на апостолите, че в Ефес се покаяха магьосници. Те донесоха много от скъпите си книги и изгориха в краката на апостолите. И ето, те са твърди, трудили се, стояли се, но са оставили първата си любов. Нека всеки един от нас да си спомни какво беше, когато повярвахме? Как тичахме да не изпуснем някои събрания? Как бързахме да се съберем по домовете? Така си спомням аз, че по време на почивката в завода тичахме да излезем на поляната, докато имахме един час почивка, да се видиме вярващи брати и сестри, да си говорим за вярата. Така се търсехме едни други. Но лека по лека лукавия, чрез учението на Николаитите, се промъкна в църквите, настрои хората ни срещу други и продължава да действа по този начин. Ние обаче трябва всеки за себе си да помисли, дали не сме изоставили първата си любов. Тук някой тълкува, че това е дали някой, който е оставил жена си или мъжа си. Той това се отнася, нали, който е заразал мъжа си, първия си мъж или първата жена. Нали, и това Бог не го одобрява, защото Господ мрази напушничество. Но тук става дума за любовта към Бога. И любовта към Бога трябва да я намериме в 13 глава. Първото послание към Коринтяните, мисля, че всички вие я знаете, какво представлява. И да се огледаме, има ли ни там, в тая 13 глава, или някъде сме отстъпили? Любовта е дълго търпелива, пълна с благост. Любовта не завижда. Любовта не се превъзнася, не се гордее. Не безчинствува, не дири своето, не се сърди и зло не мисли. На неправда се не радва, а се радва на истината. Всичко извинява, тук на всички, на всичко вярва. Ние говорихме, че напълно вярва, на всичко се надява, всичко претърпява, любовта никога не отпада.
А другите дарби, ако са пророчества, ще престанат. Ако са езици, ще замлъкнат. А ако са знание, ще изчезне. Защото до не иде знаем и до не иде пророчество. И така, това са качествата на любовта. Всеки може да се огледа, да види дали ги носи тия качества на Божията любов в сърцето си. И да видим дали и ние не сме оставили първата си любов. Но Господ похвалява Ефеската църква за голямото търпение, че са стояли твърди за името му, че са се трудили и не са се уморили. Но препоръчва да се опомнят ефеските християни и да вършат предишните си дела. Вие знаете колко много се говори за въпрос за делата и за спасение. Делата не спасяват. Ние сме спасени по милост, даром, чрез жертвата на Господ Исус Христос. Но Джон Уесли казва, делата трябва да бъдат следствие на спасението. Ако нямате добри дела, вие спасението ви е съмнително. Те не са условие за спасение. Делата не са условие за спасение. Бог спасява престъпници, убийци, крадци, всякакви, които дойдат при Него и Той плаща цената. Но след като човек е спасен, делата трябва да са следствие на спасението. Затова, ако той не върши предишните дела, за които той говори тук Святия Дух, а те са вършили предишните дела, те са покаяни, те са проповядвали Евангелието, спасявали се души, но са се занемарили. Както може да се случи с всеки човек. И така тук казва, предишните си дела, отново да ги вършиш. Тия дела, които показват, че си спасен. Тия дела, които показват, че обичаш Бога. Защото ние знаем, че делата не ни спасяват, обаче ще дойде време, когато Господ ще ни изправи на съд и ще каже, гладен бех, нахранихте ме, жаден бех, напоихте ме, в тъмница бех, походих, болен бех, посетихте ме. Ама Господи, когато те видяхме, доколко сте сторили това на едни от най-малките, на мене сте го сторили. Тия дела са следствие на това, че ние сме спасени. Ако ги няма между нас, съмнително ние спасени. Ако не мислиме само да трупаме пари, или мислиме за този свет, или тичаме в удоволствията на този свят и се отклоняваме, ние ще поговорим и за тия николаити, защото тия николаити са завлекли много хора и продължават да завличат много християни. Чита се некой, нали, библейския речник пише, че това са последователи на епископ Николай. Това е един от седемте дякони, който е бил добър Божи служител, чрез него Бог е вършил чудеса, но негови последователи са образували така наречената секта или братство от николаити. И тия николаити, тук разбираме, че са вършили делата на Валам. Съблазнявали са хората. В Русия, в началото на 20 век, Свети Иван Кронштадтски в Кронштадт и Санкт-Петербург, целият Санкт-Петербург се е извалил там при него да се моли за изцерение. Бог е вършил големи чудеса, големи знамения, той е имал пророчески дар, прозорливост и така нататък. И една група християни образуват братството Йоанити. На името на
Йоан Кръстат. И почват да развръщават народа и сам Петербург и казват, че Йоан Кръстатски казва да се прави това и това, а това не е така. И се налага от анвона на Кръстат той да ги анатемоса. В крайна сметка те го канат да разговарят по въпросите на вярата, а той е капан, забиват му няколко удари с нож в тялото и го увиват в един килим и го оставят там да умре. А те напускат тая квартира, но Господ е промислил, идват други хора, намират го и го спасяват, но след този случай той е боледувал. Йоанити, николаити, хора, които са разпространявали и разпространяват и де съблазните вътре в църквата. Съблазни. Какъв беше съвета на Валам? Не можеш да победиш този народ. Но ако искаш да го победиш, карай го в грях. Карай народа в грях и тогава Господ ще го отвърли. И какво направи? Валак взема красиви жени, прати ги в стана на израелтаните, започнаха да блудстват. Божия гняв дойде върху тях и сби 23 000. И тогава Финеес, един от потомците на Аарон, проводи войника и блудницата с копието и така отвърна Божия гняв. Какво означава това? Че николаитите вършат същите неща. Съблазняват християните, ходят по църквите. Та съм чел някъде от някакво откровение, от някакъв светия, че николаитите са поставили жени на вратите, които били разголени, съблазнители и канели хората на църква. И така се спасявали, за да се спасяват души. И ако има такива неща и сега, това е дело на николаитите. Дело на николаитите е да свириме джазова музика в църквата, за да може хората от света да дойдат тук и така да се спасяват. Един брат от Германия беше дошъл в Конгрешанската църква и там разказа, че те в Германия решили по този начин да спасяват младежите. Облекнени като хипита, разкъсани, разголени, махнали столовете, налегали по земята и почали да им свират там, нали, такава музика, рок музика. Салонът се напълнил и тогава те решили да им проповядват. Обаче те станали и се развикали и казали, ама ние не сме дошли за проповед. Ама ако ние дойдохме тук да видим нещо по-различно от това, което го има в дискотеката. А вие сте направили църквата на дискотека. Не може по този начин да спасяваме душите. Да направим църквата на дискотека, за да се спасяват младежи. Няма да се спасяват. Има голяма разлика между църквата и света. Запомнете го това. Знам, за мене говорят консерватор. Да, такъв съм. Какво представлява света? Света – покварени, извратени човеци. Това е света. Има си специални закони, които защищават извратените. И ако ги обидиш, ще те вкарат в затвора. И ако кажете истината, ще те подгонят. Защо? Това е света, не се заблуждавайте. Запомнете само едно нещо. Този свят мрази нашия Господ Исус Христос. Мрази го. Защо? Ами защото Той изобличава лошите им дела. Лошите им дела. Много е покварен този свят и Исаия казва, този свят е като развълнувано море, което изхвърля тиня и кал. И продължава. Няма мир за нечестивите. И ние тук говорим и за в Синодалното издание, слава бави висените Бога, на земята мир. Обаче са отрезали, в които е Божието благоволение.
Така че мир за всички, ама няма да има мир за всички. Какво следва след хората, които са от света? Следва грях, разрушение, смърт, ужас. Това е света. Какво правят сега в Сирия? Какво е там? Ужас. Ужас. Това прави света. И този свят ще налага убежденията си и мира. И затова, когато християнина се отклонява от пътя на вярата и тръгва по пътя на Николаитите, той неминуемо ще катастрофира във вярата и ще се пронижи с много страдания. А може и да погине. Може и да погине, защото ние четахме в Евреите 10 глава, което народа не обръща внимание. Праведният чрез вярата си ще бъде жив. Праведният чрез вярата, чул съм го 1000 пъти от амвоните. Праведният чрез вярата до тук, а по-надолу. Но ако се отклони, душата ми няма да благоволи към него. И тия, които се отклоняват, отклоняват се за погибел. Погибел! Тия християни, които се отклоняват от пътя на вярата, отклоняват се за погибел. Това е истината. И ние трябва да я знаем, тая истина. И тук в Библията има 4-5 места, няма да ги четеме, но ще ви ги припомня, къде може да видите делата на Николаитите. Първо, 2 Петрово, 2 глава, цялата глава. Посланието на апостол Юда. Там има една глава, от 4 до 19 стих ще видите какво представлява. Първо Тимотея, 4 глава от 1 до 3 стих. Второ Тимотея, 3 глава от 1 до 7 стих. И отново 2 Тимотея, 4 глава от 2 до 4. Какво да кажем за тия Николаити? Ездра се моли на Бога да му каже Господ, защо има толкова много зло на планетата? Защо на тази земя има толкова много зло? И Бог му праща архангел Уриил. Значи тая книга трета не е канонична, не е в каноничните книги, но има много истини в тази книга. И там пише, а архангелът му отговаря, посеяно е много зло на планетата. Посеяно е. Не го пише, но аз за себе си казвам. Какво сея аз? Какво сияш ти? Какво сея народа? Какво сея всеки един от нас? Добро ли сееме или лошо сееме? Кой каквото сее, това ще и пожене. Това ще пожене. Нека да пише там пророците, който сее вятър, ще пожене буря. Това нещо Георги Дмитров го казал на Лайпцигския процес, го е вземал от Библията. Може да не от Библията, но е така. Който сее ветрове, ще пожене буря. Който сее омраза, какво ще пожене? Любов ли? Един ден, един дякон, в 50-ната църква на вратата каза, брат Петре, няма любов, никаква любов няма. Ние се молихме за него, той беше в болницата, Бог и цари, но през нощта Господ ми откри, че той е отишъл и ми е предал, че аз съм ходил да се моля за него. И аз му казах, той не е верно, не знам дали е верно. Обаче, когато ми каза, няма любов, аз го попитам, искам да ми кажеш, но от сърце. Има ли християнин, искрен християнин, по лицето на земята, православен, католик или протестант, който много да обича Юда Симонов Искариотски? Той не ми отговори, завърте се и си влезна в църквата. Защо я нема любовта? Ами не може да обичаш предателите.
брат Христо, нали, да обичаме грабителите. Ме трябва да ги обичаме. Да обичаме враговете. Да обичаме враговете. И важно е какво сееме ние в душите на хората. Дали сееме Божието Слово, дали сееме някакви други учения, които на нас ни харесват, и когато разнасяме тия неща, съблазните в църквите, не е заговорене какви декларации правят млади момичета в църквата. Да ти настръхне косата. Да ти настръхне косата, и те са в църквата. Не са от света. Не са от света. А защо е така? Ами защото е посято в църквата това семе. Не се притеснявайте, Бог много ви обича, Бог няма проблеми, какъвто и грях да правиш. Колко пъти повтараме ние от Амона. Да, така е. Бог много ни обича. Той обича най-големите развратници, убийци, крадци, престъпници. Обаче запомнете го, за всеки грях има последствия. След всеки грях има последствия. И затова предните стихове, нали, в началото на Откровението, Бог казва: ето идвам скоро и ще въздам на всеки го според делата му. Според делата му. Ние проповядваме, не са важни делата, ама той ще ни въздаде според делата му. Какво сееме ние? Какво сееме между хората? Сееме ли омраза към другите християни, защото не са от нашата деноминация, или омраза против православни, или омраза против католици, или омраза, да не говориме, против папата, разни тук изказвания, нали, някаква си пророчица от Еквадор я разнасят по църквите. Имало откровение, че папата е в ада. И аз ги питам тия, Акджа там ли е? Акджа не е в ада, а папата е в ада. Защо? Какво сеят тия, мили брати си? Сеят омраза. И тая омраза ще я женат после. Или омраза срещу евангелските църкви. От амвоните на православната църква. Сектанти! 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 Какви са тия сектанти? Познаваш ли ги? Некои от сектантите. Влизам с Бойка, тя е забравила. Бойка, срещаме на площад Александър Невски с едно момиче, което беше излезно от болницата, което беше на хемодиализа. Болни бъбреци. Може ли да отидем в някоя църква да се помолим? Може. Айде, влизайте в Александър Невски. Влизаме ние в Александър Невски и им казвам до някой ъгъл, че там да се помолим. От алтара изкочи един свещеник и като се развика: вън, сектанти, вън! И те побегнаха, миличките, из вратата. Аз обаче стоя. Стоя и го чакам. Викам, какво се развикал? Какво искаш? Това храм да не е на бащата. Ама ти християнин ли? Ти християнин? Ей, извинявай. Информираха ме, вика, че си сектант. Ама стига с тези информации, бе. До кога с тези информации, бе? Нали спреха информация? Дойде демокрация. Каква информация? Ами иди кажи на сестрите да се върнат. Викам, те излезнаха из вратата. Какво се е тоя мил свещеник? Какво се е? Сектанти! Не може да сееме омраза. Разберете го, ще поженеме омраза. Ако сееме омраза, това ще поженеме. Когато сеем, това ще поженеме. Затова пазете се от кваса на фарисеите, от кваса на николаитите. Запомнете, кваса на николаитите е аморалност. Вътре в църквата аморалност. Това е кваса на николаитите. Моето мнение, че тия николаити са внедрени или са същите, за които Святия Дух казва, че си намерил тия, които се правят на апостоли, че са лъжци. Това са такива, които се правят на апостоли. Вие знаете, че в България има апостолски църкви, даже си имат главен апостол. Върховните апостоли не са имали главен, а тия нашите българи имат главен апостол.
И ми писат едно писмо. Брат Петре, ако ти не дойдеш при нас, ако нашия апостол не се помоли за тебе, няма да видиш лицето на Бога. Той ли е начин? Ако ти не дойдеш на Болина Ливада, ще отидеш в ад. Той ли е начинът да водиме хората при Бога? Начина чрез изкушение и съблазн. Но не може да не дойдат съблазни, казва Господ Исус Христос. Не може да не дойдат, но горко, горко на оне човек, чрез когото съблазнта дохожда. Горко на николитите, горко на ионитите, горко. Имало е тази една държава, образувала се държава, тя некъде в Северна Турция е била там, която се е казвала Павликения. Павликения, и това са хора, християни, които са били организирали църквата си на основание на посланията на апостол Павел. И са наричали на името на апостол Павел, Павликени. Византийската империя е унищожила и павликените са били разселени от Албания, Родопите в България, Косово до Виена. Така наречения ислямски полумесец сега. И когато идва Турската империя, когато идва тук ислямизацията, тия павликани всички са се предали и са оставили Христовото учение. Защо? Защото какво трябва да правиме, казва апостол Павел? Кифови, Павлови, Аполосови. Какво означава това? Какво означава това? Плътски християни. Плътските християни си избират едно име да се наричат. Павлови, Петрови, Иванови, не знам какви си. Йоанови, плътски. А духовните християни не търсят да показват себе си, че са такива или са инакви. И така има нещо тук, което ние сме казвали, че Бог никого не мрази, Бог обича всички, но мрази, обърнете внимание на думите. Не казва, аз мразя николаитите, но ти имаш това добро, че мразиш делата на николаитите, които и аз мразя. Делата на николаите, не самите николаити. Сега да не се получи така, че да мразите ионитите, да мразите павликените, да мразите... А делата им, които се промъкват напоследък по църквите, дело на николаитите, ръкополагане на хомосексуалисти за пастири. Знаете, имаше по медиите един такъв случай в Англия. Ако не се лъжа, църквата е гласувала, знае се, че този човек е хомосексуалист. 60% от миряните са гласували за и 40% против и той сега е там пастир в тая църква, хомосексуалист. Също така считам, че дело на николаитите е и жените пастирки. Знаете, жени пастирки в Добрич има специално училище за жени пастирки. Какво казва апостол Павел? Какво трябва да прави жената в църквата? Да проповядва ли? Какво да прави? Да мълчи. Жените трябва да мълчат.
Не може жената да бъде пастирка, не може жената да бъде свещеничка. Ако беше така, Господ ще избере 5-6 жени и 6 мъже, и 6 апостолки, и 6... За жената си има друга работа, тя си има служение пред Бога. Но това е поради нейната анатомия, че мястото й не е в олтара. И мястото й не е на амвона. Това е истината. Обаче ние виждаме отстъплението. Какво е това отстъпление? Делата на николайтите. Не ги мразят тия пастирки, но мразят делата им. Това казва Господ. Мрази делата им. Влизането и вкарването в църквата на рок музиката. Рок-н-рол, преведено на български, означава псовня. Една африканска псовня. И това нещо се внася в църквата и се пее и се свири. Гледах едно предаване, един филм. В Америка правят подотамени черни в една църква, където свира такава музика. И по време на музиката някаква жена там паднала, припаднала и тия хора, които не са християни, и ги питат каква е тая музика. Ами това е музиката, която шаманите в Африка използваха, когато призоваваха духовете да се явят там и да им говорят и така нататък. Затова, като ви казваме, изхвърлете от домовете си касети и дискове на рок музика, вие ни се сърдите. А нашите синове ходят на дискотеки, па не имат проблем. Имат проблем. Проблема на Любомила дойде от дискотеката и тя знае. Нали ли? Да. Точно така. Оттам и дойде целият проблем. Обаче родителите не искат да го разберат това. Не може църквата да бъде превръщана в дискотека. Дискотека е стадото на Сатана. Там си ги събира от дискотеките, повтарям го, оня път го казах, сега го повтарям. Вижте какво стана. Във Франция дискотеката взривиха. В Русия, в Москва дискотека, загинаха маса хора. В Китай дискотеката, загинаха маса хора. В Турция дискотеката, загинаха маса хора. И тия, които загинаха, дявола се ги прибира и хоп, айде в ада. Събира си стадото. Затова, мили брати и сестри, предупреждавайте децата си, нямат работа там, защото там е духа на николаитите да вкараме хората под съблазън, да вкараме българския народ под съблазън. И като вкараме българския народ под съблазън, той ще го отхвърли. Това е задачата. Който има ухо, нека чуе, що духът говори на църквите. Но оногова, който побеждава, ще дам да яде от дървото на живота, що е посред Божия рай. Който побеждава? Какво да побеждава? Побеждава греха. И на път брат Димитър каза, греха е на вратата. Нали? Цитира там за Каин. Владей го, побеждавай го. Ако той те побеждава, какво става? Ставаш негов роб. От когото е победен, некой става негов роб. Става роб на греха. И затова ние ги виждаме, робите на греха. Тютюнопушене, наркотици, алкохол, разврат. И не могат да се отърват. Те са роби. Те не могат да се отърват, ако Господ не ги освободи. И затова ги приканваме. Излезте напред да се молиме, да ви освободи Господ. От зависимостите и от пороците. И от пороците. Защото за съжаление на времето един професор по богословие
му казвам, абе, може ли аз да точно да се запиша в Духовната академия, да си работя и да изкарам да уча? Не може. Защо? Защото немаш видими пороци. Ма какви видими пороци? Трябва да пиеш, да пушиш, да ходиш по жени, да взимаш наркотици и тогава те приемам. И тогава те приемам, иначе не мога да те приемам. Видими, видими. Дай Боже, вече да не е така, нали? Има демокрация, всички се явяват там на изпити, учат, следват и така нататък. Добре, до тука. Нека помним, пазете се от делата на николаитите, защото Господ ги мрази. Господ мрази делата на николаитите. Когато се държи неморално едно момиче или едно момче в църквата, това дело Бог го мрази. Аз съм ви казал един пример. Бачо Киров, дойде едно момиче, една красавица по бански костюм. Тръгна и отиде пред амвона и се поклони на хората. Баба Мара се зна. Отиде и вика, като взема една пръчка да те не жуля, мръснице, вън! Какво е това дело? Дело на николаитите. И после баба Мара дойде до мен и вика, Петио, Господ ми говори. Кво ти говори? Дух с пръчка не излиза. Дух с пръчка не излиза. Какво е това? Духа на николаитите иска да се настани вътре в църквата. Това е духа на николаитите. Как излиза? Чрез името на Господ Исус Христос, чрез кръвта на Господ Исус Христос, чрез пост и молитва. Така излизат тия духови. Сега ние ще си спомним за жертвата на нашия Господ Исус Христос на Голгота. Не сме, много малко сме, много е студено. Доста хора казват, че не могат да идват, защото са се изразболяли тук, много им е студено на краката. Сега аз ви казах да купим една печка по-голема, има пари, даде там един брат 500 лева, ще се намерят и повече, но лека по лека януари ще мине. Както искате, но не е редно да стоим тук на студа и да мръзнем. И затова сега ще се молиме за тия бележки. И така, пазете се от делата на николаитите. Не от самите николаити, но от делата им. Не давайте нечестиви съвети на хората. Не бой се, не се притеснявай, няма проблеми. Бабини деветинини и видяхте резултатите от това не бой се. Да се помолим за брат Цецо. Има разсейки по другите органи и за имела за съвършено изцеление. Бог да се прослави в живота им. Благодаря ви. Кой е това брат Цецо? Дето... От Разград. Маля? От Разград. От Разград, дето се молихме за ни. Да. Искам да благодаря на Бога за дъщеря ми Йонка. Вече е по-добре здравословно и тръгва на работа. Моля да се помолите за синът ми Ангел. Господ да го докосне и привлече в църквата да бъде освободен от всякаква зависимост, като цигари и хазарт. Моля те, Боже, срещни го с вярващи хора, срещни го със себе си, сестра Русица. Амин!
Молете се за децата си, да ги срещне Господ с вярващи приятели, защото това, което ни, милите сестри особено, мило и драго дават, само и само синовете и дъщерите им, да напредват в кариерата, да завършат висше образование, доценти, да станат професори и да отидат в света. Това става. Това е. Ето, аз съм свидетел на такива сестри от преди 50 години, се молим за дъщерите им, за синовете им и нито един от тия, дето завършиха висше образование, станаха доценти и професори, ги нема тук. Защо? Там са в света, гонат кариера. И не си дават сметка какво представлява този свят. Пълен с лукавщина. Дори да станат министри. И какво това? И какво това? Знам, има и такива сестри. Тук една сестра ми казва, моя зет скоро ще стане министър. И какво като стане министър? Какво като стане? И ако си загуби душата, какво става? Ма това не ги интересува. Важното е да върват там в кариера. И съм свидетел, казвах им, моята сестра им казва на тия сестри, абе не е най-важното това, бе мили, не, да вземе с отличие, да може да върви нагоре. И тия техни дъщери и синове, на наши брати и сестри, завършиха с отличие, станаха професори и се разведоха. И е такова е в домовете. И каква полза? Не казвам, че не трябва да се учат хората. Трябва да се учат. Нека да има вярващи професори, вярващи министри, вярващи. Но когато това е цел и когато стане съблазън и той човек напусне църквата и напусне това общество, той ще се събере с друго общество. С това общество, в което е пълно с грабежи, с лъжи и измами. И много ще му бъде трудно да се опази. Много! Казвал съм ви за този директор на Народния театър. Петре, аз съм в една глутница и ако не вия, ще ме разкъса. И аз трябва да съобразявам какво вият те, да вия и аз. Но всеки избира своя път, ние обаче трябва да се молим и за синове, за дъщери, за внуци. Да ги опази Господ от този свят, защото не е сега, ние не обръщаме внимание на това, което казва апостол Яков. Прелюбодеи, прелюбодейци, не знаете ли, че приятелството със света е вражда против Бога. Който проче иска да бъде приятел на света, става враг на Бога. И после се чуди, защо не ми върви, ама нема да ти върви, ти си враг на Бога. Брате и сестри, моля ви да се помолиме на Господ за Николай. Състоянието му е сериозно в мисли и в дела. Амин. Ники, не бой се, бе. Горе главата, щом си при Бога, нема страшно. За изцелението на Гинка, на брат Йордан и на Имела, Господ да се смили за тех. Мисля, че брат Йордан е по-добре, но може би говорите за другия Йордан, ама се молим и за него. Брате и сестри, искам да благодаря на Бога, че излезох от затвора и се намерих работа в град София с моя брат от квартирата. Но нека да
но нека до стигат, но да и достигат 13 лева. Моля да ни помогнете в този труден момент. Също спиме на вънка. Благодаря ви. Трябва предварително, братя, Бог да ви благослови и вашите близки, а също и от Стоилни. От Стоил и Златко. От Стоил и Златко. Горките излезнали са от затвора. Немате ли домове вие? Немате ли семейства, домове? Откъде дойдохте? Нямаме. Откъде са тия? Откъде сте? Вие откъде сте? От София ли сте? Аз съм от Горна Оряховица. Къде? От Горна Оряховица. Как от Горна Оряховица? Е, там немате ли си домове? А искате тук да живеете в София, защото се намерили работа? Верно, в Горна Оряховица може да нема. Да се молим и за сестра Анка и Роберт. Господ да ги развърже и да ги изцери, но трябва и да ги посетим тях. Да подкрепим сестра Здравка, има бодежи и болки, Бог да я изцери. Сестра Здравка от Божурище, нали? Да. Ами това са бележките. Тук идва две момичета, болни от шизофрения, и двете те са сестри. Еми и Криси. И при тях е трагедия. 150 лева пенсия, 200 лева име за декември тока, защото се отопляват на ток. И правите му сметка какво трябва да се хранат, дали да се обличат, това е 150 лева. И сега тия наши управници, Бог да ги благослови, знаят, че тия хора как може да живеят това с 130 лева, с 150 лева. Но какво да ги прави? Се молим и за тях. Брата и сестри, моля ви да подкрепите в молитва Теодора и Павел и съпругата му Виолета за покаяние и за изцерение. Молете се за Тодор с висока захар, за нормализирането й. Молете се и за мен, за покаяние, спасение и целение и за работа. И за не. Много ситно си го написала като... Благоприятна... Излизаме от трудна ситуация. Искам да благодаря на Бога и вас за подкрепата и за молитвите ви. Бойка. Има ли някой да благодари на Бога? Първо, ако няма, пък да представи нужда. Брат Петре, мога ли да кажа един кратък сън? Кажи. Преди седмица. И има нещо според чуването връзка с това, което чете. Тръгвам, идвам на църква. За първ път видях препълнение на църквата. Пасторът говори, но никой не ме слуша.
събрали се за по трима, по четири, по пет и си говорят и хилят се и които го слушат. Той към мен и вика, ела отпред да им говориш ти, че мене не ме слушат. Мине отпред те и на мен е никакво внимание. Какво пихо, какво пихо. Но какво да им говориш? Ами за съжаление, много църкви е така, но всеки ще отговаря за себе си. Аз съм правил опит и аз съм ви казвал, отивам на края на, на службата и ги питам на вратата. Какво говори пастира? Ами, какво беше? Откъде говори? Не знам. И понекога питат се един друг. И понекога някой се сети, като, а, да, да, каза за един човек, дето там Господ го е избавил. Ама другото, словото, не знам. Ма къде сте били, бе, милички? Къде сте били, като нищо не сте запомнили? Нищо! Да се помоли за завършването на храма Свети Димитър в село Видинци. За изцеление на баба ми Вася. За спасение. А, за спасение ли? За спасение на баба ми Васа и нейния род. Тя е на 95 години. Бог да изявява, ако има причина да се парата разруши. Старата ми къща. И да се потърси нова в село Видинци. Нали Видинци? Да. Диана. Ами баба ти е на 95 години. Да векне милост Господи. Какво пише? А в последно време, който призва името Господне, ще се спаси. Но Диана, ти трябва да свършиш тази работа. Сега аз похвалявам Норчето, защото баба й беше получила трети удар и тя се дигна от тук и отиде при баба. И седе там една седмица и я караше всека вечер да се молят. И тя се повъзстанови. Баба й, като е чела Новия Завет, ами да бе, ние сме учили това, едно време сме учили вероучение. Ами да, учили сте. Учили сте вероучение, ама там е забравено преди 70-80 години. Затова и ти трябва да й говориш на твоята баба. Ние се молим за нея. Нали? Господ да я благослови. А, ти си 95 години. Това, че Бог е дал 95 години, това е благословение за нея. Праведния умира в дълбока старост, сит на дни. И баба ти, не вярвам да е голема грешница, що ме доживява до 95. Но въпреки и малка да е, да извика, милост Господи, помилвай ме Господи. Бог знае, че старите хора и ума им е ослабнал, и силите им са ослабнали. И той е по-милостив от мене и от тебе, сестро. Бог е по-милостив. Само да викне към Бог. А ние се молим и за тази твоя къща, ако има някакво проклетие там, да бъде съборена и да си намериш къща на друго място. Друг има ли? Да, да се построи там нова. Моля? Дали може да се построи нова? На това място? Да. Еми може, разбира се, не се плаши. Това място стъпваш от стъпка на стъпка из двора и казваш, благословено да е това място, освети това място Господи. Остави това, освети това място и то ще бъде осветено. Ако има някаква проклетията. Не се бойте от тия работа. Нема го Антонио, ще ви кажа.
Кажи. За Кирил да се помолим. За Кирил да се помолиме, да го пази Господ, да му намери добри вярващи приятели. На Николай вярващи приятели, на младите вярващи приятели, на твоите деца, на децата. Ама къде ще ги намеря? Водете ги на църква, бе хора. Не само тук е църква. Водете ги на църква, където има младежи. Да се съберат с младите хора, да се събират. А и тук да идват, нема проблем. Нема страшно. Защото не може да намерят добри приятели, пак ви казвам, там в кръчмите, в ресторантите, в дискотеки, нема да намерят вярващи приятели. Вярващите приятели се намират в църквите. Така, друг има ли? Там въгъл. По-силно, че не чувам. Какво да изпожелавам? Беше много приятели също и на всички наши брати с три тук също. Значи ние това момче са два, които видим на двора също. Имаме църква вътре. Така че Бог е на всякъде си това на всички човек. Както и по заборите, по болниците и така нататък. Искам също да обвима на Бог, че дава втори шанс. Така че всеки може да помни правия път. Всеки може да си вземе изпоглени да грешките за това, да предприемем нашето едно нещо. Тя не е. За малко, спри, за малко. Ало? Оли, нещо да разбор. Ало? Ами кажи, брате, ама ела тука напред, ела тука да те запишеме, да видиме какво ще стане. Защото ни слушат много хора и може да се намерят които да помогат. Кажи си я. Пастор, първо искам да пожелавам на всичките щастлива, успешна нова година, да имате теб, да ви бъдат благословени близките вашите, които са болни също да се оправят. Така че всеки един от нас може да се покая дали като ви греши, така че всичко Христос се пази и възкръсно заради нашите грехове. Така че не предполагам, че веднага ли малко, в случай някой да излезе от затвора и да си изкаже смисъл или може да е срам, но пред Бога няма срам. Така че Бог е на всеки в сърцата на всеки един човек. Също нещо, което искам да кажа, че дали дава втори шанс на всеки един човек, като излезе от затвора, всеки да си избира правилния път. И също нещо искам да благодаря, че срещнах с Бога в затвора, защото може би това е било изпитание за мен, както и за моя брат Златко, защото може би нямаше да го срещнем и може би като излезем от затвора и може би ще чакам да се продължим с нашите простоти, по принцип. Така че да благодарим също и на нашия пастор, който вътре в Болдовския затвор, в нашия затвор, брат Емил от село Крутник, който държи и в Благоевград църквата. Искам да се помолим също, брат пастор, после да ви помолим, да се помолим за сборниците, за бедните, за сираците и за бездомните да се помолим. Ще бъде много благодарен. Добре. Благодаря ви много. Благодаря да кажа нещо, брат. Да се молим и за затворниците. Имаме предупреждение в затвора вехи, не ме походихте. Ще се молим Господ да даде втори шанс на тия, които излизат от затвора, вече Господ допуска не само тия двамата, но и другите, и Стилиан, и Николай, които идват за помощи. Дай Боже, започнали са работа. Лека по лека нещата се оправят с тех, но е много трудно. Имаше още един брат. Помагахме ми тук, той е оттам от Провадия ли беше. И аз се обадих там на братя в Варна да проверят какъв е случай. Казват така е, верно е, неговата леля заграбила целия имот и сега не му дава част от имота. И трудно е, защо Господ е допуснал, той е останал кръгава сира. Да се молим и за тия хора, Господ да ѝ помогне да стъпат на краката си, но да ме чуят и другите, нали и вие, не хитрувайте пред Бога. Не хитрувайте. Не можеме, имаме, гладни сме, добре. Обаче ако хитрувате, Господ ви вижда и ще спре кранче. Веднага ще спре кранче. Защото идват хора тук и ми казват, нали, да не цитирам имена. Брат Петре, вие българите сте много глупави и много наивни. Ние ви лъжеме как си искаме и вие ни давате и ни помагате.
Господи, слава да бъде на името Ти! Благодарим и Ти за всичко, което има да преминеме. Знаем, че Ти ще ни опазиш, каквито и събития да стават. Молим Те, Господи, бъди с нас, чуй всички тия нужди, които беха представени. Изпълни желанията на моите братя и сестри, изпълни молитвите. Господи, слава да бъде на името Ти. Не знам какво е станало с апартамента. Наистина, може би има пожар. Откъде е дошъл това пожар? Не знам. Ти знаеш. Слава да бъде на името Ти. Слава да бъде на името Ти. Господи, ако това са кръци, разбойници са го направили, Ти ги виждаш, знаеш ги по-отделно. Но ние знаем, че каквото и да стана, над Тебе уповаваме. Каквото и да се случи, Господи, на Тебе се надяваме. Благослови всеки един от нас, помилвай ни, бъди с нас, ръководи ни, пази ни. Господи, слава да бъде на името Ти. Молим Те, благослови това събрание, благослови братата и сестрите, благослови освети и това служение на брат Димитър, бъди с него, слава да бъде на името Ти. Милост, Господи, за Твоя народ. Ще минеме през изпитания, не знаеме какви изпитания ни чакат. Слава Тебе, Господи, благословено да бъде името Ти. Бъди с мене сега. Какво са направили там пожарникарите, какво са гасили? Не знаеме, Ти знаеш, Господи, слава да бъде на името Ти, в Твоите ръце се оставя поклон на името Ти. Амин.